И така, връщаме се. Играчите на Flipside. Почти се върнахме. Почти се върнахме. Малко да оформям последни щрихи. Не изпускате найф в момента. Нищо не изпускаме, върнахме се точно за найфа. Добре. Значи видяхте как Flipside успяха да обърнат ножа. И успяха да изберат сайт, който вероятно ще е терористи. Единственото, което не ми харесва, че не ми е рефрешнал оверлея с резултата. Това ще бъде бързо коригирано. Вуаля. Простено ти е. Наваксваме с OBS. Да. Между другото трябва да пробвам да синхронизирам картинките с това там другото. И може би нещата ще станат автоматични. То втория Иония, третия Иония, двамата. Вратарчето. Добре, явно чакаме някой. Да, петия на Flipside липсва. Добре, аз ще се възползвам от тази ситуация да поздравя с една песничка. Да не го обърнем на радио. Те пак внимавай с песничките, защото YouTube лиценза ти ще го оправиш после. Ще ни мютнат. Да, от това се притеснявам. Айде поздрави хората. Имаш permission. Тя пазема, че не иска да тръгне. Добре. Явно съдбата е била такава. Така е. Имаш домашно. Да, близнака прописа. Случва се. Shared delivery. Добре, петия дойде. Само... Да, матч почва. Кой е близнака? Аз реших да пиша и... Да взема и аз да се лъгна. Действай. Shared delivery, както казвам. You know how it is. Добре, лайв сме. Фрак с терористи, ще играят за някъде. Доста са сплитнати. Един така рунд, който... ППЧ Tactics. ППЧ Tactics. Да видим, набиване в тъмно, по-агресивно, явно за заблуда, докато другите са надълго и чакат фейка да проработи. Обаче никой не подава на този фейк.
Кратка стрелба. Блейта на 13 от този екшън, накъла с убийство. Накъла с убийство, да видим дали ще се изсипят. Ами... Да, общо взето, но въпреки че добре държат малка, един на дропа, другия на дълго. Дримър много интересна глава от голяма дистанция. Да видим Маркелов. Маркелов не успя. О, добро влизане. Добро влизане и в момента Бондик остава само в гръб на Dragon War. Успя да убие спайката. Не видим дали ще прогресира повече. Най-вероятно ще се опита да вземе максимум още едно убийство. Ами няма дефюз, така че няма какво да прави като цяло. Ще вземе бомбата и ще почне да тича. Ще я фърли в тоалетната и ще пусне водата. Да, ще рунда. Ама не знам дали ще успее да я занесе до базата на терористи, защото все пак тоалетната е там. Но си представяме, че става и Mighty Mouse Here I go to save the day. Да, може като на Бабамчо да си направиш малко Music Edition. Не съм ял лук. До. Да се разпееш за другия път. It's a must. Добре, 1-0. Тиги и закачки. И фраг взеха първи рунд. Маркелов се качи на кашона на висока рампа. В това време Бондик и Шара опитват. Не стана на дропа. Просто не стана. Спай лидер е с шестичка. Маркелов, да видим Спай лидер успява да убие. Още един. Оу, за малко. За малко беше. За малко беше. Дропа реши матча. Аз по матча, рунда. Грешка. Но да. Един форс бай прави чудеса понякога. Да видим сега какво ще предприемат Пайдер и компания. Перник е с вас, момчета. Виктор с хубаво убийство. Да видим какво ще предпочитат. Вече ротейтнаха към голяма, един остана на малка. Маркелов беше странно, че според мен е чу Бъбъл, но се оказа може би, че не го е чул. Но пък със сигурност Бъбъл чу Маркелов. Да видим. Бабам! Бубле! On fire, бубле! Виктор сега сам срещу двама в тъмно, не успя. И бубле срещу трима. Или 2,5. 2,5. Два мъже и половина. Чака този на тъмно да му се покаже, но той предвидливо го чака. Браво, успя да убие Блейд. Да видим следващия. Предположи къде се намира Бондик и... Браво! Браво от страна на Бъбъл. Доста добре. 33 секунди. Шара знае, че Бъбъл не разполага с много време. Тича на малка, според мен. Точно така. Шара се усети и той. Ще видим срещата надълго. Как ще протече. Шара е взел позиция. Бъбъл няма време нито да локва, нито нищо. И да. Шара успя да вземе рунда. Блейд е решил да вади нож, нещо, което не видях. Но добре, ще сте дефенс и нотификация и края на рунда, за да сме информирани за всяко едно нещо. 2-1. Доста неочаквано за мен лично развитие на... Особено след първия рунд, който вземаха отборът на ефрак. Вземаха. Вземаха. Към кой край на България да те пратя да
да си починеш. Избери си. Да не посочвам. Да. Това е офлайн дискусия и ги изчистиме тия работи. Започваме с правилен говор. Бондик успя да убие Бъбъл. Който никой не го знаеха, само 3 човека от отбора на Flipside. Dreamer и Накъл са wounded. Или AK настреляни. Не е ли ранени? Може. Не съм толкова добър с английския. О, Виктор, Виктор, да. Момчето каза здрасти. През цялото време следа Спай дали ще фана някой от конектора, Виктор това време реши да изчисти бомбата. Мал шанс. Да. Не мога да предвидиш всичко в тази така непредвидима игра. Ила тука, Вероп. Робе. Лъртед сега може би ще се опита да подаде на Мид. Успява да даде една глава, на него му даваха също така, му върнаха през стената. Нидейк ли е там? Ек. Виктор продължава наказателната акция. Робите се радат към неговия калашник. Има да си връща за турнира. Има да, все пак бяха унижени на къбъл. Не има шанс да се поправят. Макар и на фаза... на групова фаза по-точно. Там ситуацията беше различна, но все пак... Картата е същата, отборите са същите. И матч си важи. Пратиха Виктор в почивка. Бондик не успя да ги изненада в гръб. Vacation, my friend. 2 в 2. Водичка трябва ли ти? Да, пресъхвам. Пресъхваш, то да говориш вече час и половина. Обезберил съм се. Да. Ма чак в другата стая. Да видим сега. Шара. Не успява, безпроблемно ще влезе. Маркелов. Отново самичък, отново последен. Отново последен. Хей, Иво! Имам чул, че ти е брат. Този малко залязал играч. Не всички са добри като брат му. Да, не всички имат такъв здрав гръб да носят своите съотборници, нали? Трябва да ти купим космодиск, аз това сериозно го мисля. Имам 2 и ластик за гърба. Имаш? Да. Да, си. Маркелов решава да се оттегли. За коли кокошката е ниска. Тази вечер KFC няма да на промоция, ще ядете Burger King. Да, Burger King ще ядете. Подмина и туалетната. Въобще нищо интересно няма. Този завърших на рунда. Трябваше да има малко перушина. Малко атракция, не мисли за публиката. Две на 3 Ефрак успяха да си върнат преднината. Да видим как ще продължат тези начинания в печеленето на рундове. Трябва да вземеш пример от Юли, между времено. Беше дресирал един наш приятел да му носи разни неща от кухнята. Къде ти може да си поръчаш вода, например. Lord Edit, между другото, ползват буста на Ифрак. И като че ли Spy Leader предусети. О, не. Но не е достатъчно. Not today, my friend. Not today. Dreamer и Накъла в момента през тъмно. Дали ще успеят да засекат някой? Накъла успя да убие Lord Edit, който беше на малко Блейд. Да, но знаят къде са, така че... Много зависи от Dreamer.
успя Блейд да изплаши Дримър до толкова, че Бондик да се изтегли на локейшън. Накъла разсеян в радара, не успя да убие Блейд. Смок от конектор и е време за влизане. Париха качето. Оп, един гори доста. Не гори, успя да избяга. Браво на Бондик. 2 в 1, Дримър на 50 кръв. 6 секунди, няма време. Да. Найс трай. Три на 3. Този път не е толкова убедително представянето на първия халф на Ефрак, за разлика от предната карта, където водеха с 7-8 на 0. Но трябва да има интрига, иначе не е интересно. Видим. Двама дроп. Другите заблуждават. Кой на Хикс. Виктор падна, ръшва. И успя да убие Бондик. Върнаха убийството. Попе, жив ли си? Си! И, добре. Пресъхна ти гърлото ли? Вода? Трябва като един наш общ приятел, където го бяхме дресирали, един друг приятел да му носи нещо от кухнята. Ами те са ми по-близо като локация, така че е по-вероятно да това да се случи, но... Да, наши си истории няма да ни разберат. Шера в момента набива. Да, 3-3. Хващат. Браво, Спай лидер. Спай. За момент си помислих, че ще го фане. И 12 да видим. Дуартедит прескача, успява да убие бомбата 40 секунди, успява да убие и Спай лидер. Накъла, 1 в 1. Маркелът отново. И браво на Накъла. Прак през вратата. 2 в 1 успя да извади. Без бомба дори. Продължава силното представяне на Накъла. Още от предната карта казах, че за мен е MVP. Продължава да носи. Нищо, че е 5 фраги е последен, но това беше доста важен рунд, който взе. Флипсайд са еко. Ефрак имат възможност да си позакърпат малко банковата сметка. Стъкват в тъмно в опит да чуят дали идват Ефрак. Ето го Спай лидер с типичното си SMG на Къбъл. 3 бързи убийства. Което между другото според мен беше точно това SMG му беше и една от основните проблеми за загубът срещу Flipside в Германия, но моя логика пропуска в момента Duартедит Спай лидер, успява да вземе SMG-то. И не си провериха кашето. Иначе можеше да предотвратят този кил, но... Плантната бомба... Видим дали ще опитат. Що не? Успя да нанесе един хит срещу Дримър. Дигал и гранатка, ой, Мак-10. Бъде запазен. Между другото, знаеш как са 100 Мак десетки на японски? Как са? Тен. Браво! Палец за мен! Уху! Абсолютен. Три на 5, 5 на 3. Българите водят. Това е нещо, което нас ни интересува главно, като едни върли националисти. Се радваме. Аз съм либерал.
О, Маркилов много добра глава срещу Накъла. Аз на негово място бих излакомил да му взема оръжието, но явно за това не ставам на тази игра. Щеш да бъдеш посрещнат само от Бъбъл и Спайлидър на Хикс. Но сега да видим на дропа. Дали Бъбъл ще успее да направи нещо. Аз ти излагах. Може да си направим drinking game, ако Марков остане последен всеки рунд да се пие. Мисля, че ще се получи добре. Но утре сме хоум офис. Трябва пробвал за хоум офис, не може. Нали, става по-само при положение, че правим играта. И за това трябва да пробвал, според мен. Боник успява да убие Бъбъл в момента. Дример вече излязъл късо. Не успява, успява да убие на статуя. Уартедит се позиционира на камък. Аз съм се замислил на кое тази статуя, но никога не съм гледал по-специално. И да погледна, че ми е интересно. Някакъв войн, някакъв жезъл. Доста дълъг. Маркилов, да видим сега с Дезърт, може би взема друго оръжие. Не, все още с Дезърт и трето убийство за Маркилов. Ето, пак е последен, казах ти. Но този път извади рунда поне. Имаш бойна задача да разбереш на кой е тази статуя. Как? Това е Дева Мария... В мъжки род. От... Не, това как беше? Девата от Гладелупе. Това е Девчо. Марийчов. Да. Но измислим име, има време. Доста къбъл, мисля, че ще кастваме за напред. Пет ми напомня, че поне за Counterpit за момент ще стримваме каквото фанем. Да надяваме да фанем всички мачове на EFRAG, както и някои по-интересни. Също така постараеме всяко едно участие на EFRAG да бъде отразявано в нашия канал, тъй като това липсва, доколкото забелязваме. И въобще всичко по-интересно. Може би ще имаме и английски каст, но за момента няма си изхвърляме чак толкова. Те пак ще се придържаме към... Me speak very best English, yes. No comprende si, por favor. Да. Определено, ако сметаш 5 езика на едно място няма да има много полза, но... Да. Да развиваме, надявам се, доста в стрим начинанието ни. Ще видим после какво ще се получи. Също сайта ще бъде раздвижен, надявам се, ако Попа реши да поства блокчета. Също, да, ако имате някакви идеи, някой има нещо по подели, кой би искал да види. Накъла, може би, да видим единичка. Браво, Не ми прекъсвай анаунсмента, ако обичаш, доста се старая. Това е доста непрофесионално от твоя страна. И да. Рунза и фраг. 10-4. По-ред е да говориш. Зачетах се, прощавам се. Простено ми е. Простен си. Накъла за малко да убие в момента Маркелов, но това свърши Спайлидър. Да видим сега отново Спайлидър с SMG, успява да убие Бондик. Спайката, брат. Спайката, човек. Спайката. Баси ръките, човек. Ек. Бъбъл отнесе хедшот. Спайката продължава. Браво, Спайка! Кажи им да си знаят. Браво! Да се зачетах коментар... В чата искат да кажеш... не, ние двамата да кажем, може ли да кажеш отиваме навръх тумба за Бостан?
Аз лично не мога. И ако имаш идея, the microphone is yours. Some English accent. Бъбъл запали дропа в момента, Флаш опитва се да прави някакъв джангър, в това време обаче да видим Блейд дали ще фане Дримър и Накъла в тъмно. Някъде чух глава на къла. Беше посечен. Хванаха го на граната, но не успяха да го убият. Нищо. Доста така късмет имаше Блейд в тази ситуация, бяха го налазили от двете страни. World Edit е отново снайпер. Защото като му прочетем, ето винаги сещам за World Spawn. Един виден Half-Life G от нашата родна сцена. Също и с CS изяви. Мисля, че даже наскоро игра за реплей квалификацията. Може да се бъркам. Не знам, нямам идея. Ами там бяха чистача, Нозес и... Да. И той беше там, мисля. Може и да се бърка, нищо, както и да е. Маркелов, сега да видим дали ще позволи на отбора на Ефраг да плантнат. Плантват в смока. За една стотна наистина Маркелов. С последния патрон, сетни сили. Много добър флаш, успя да убие и Бъбъл. Виктор на едно кръв. Маркелов, трипл кил. Квадри кил. Ейсу! Не. Close enough. Пет на 7. Intense, so much intense. За жалост не мога да викам, не мога да бъда така да изразявам повече емоция, се извинявам предварително, но сина ми спи в другата стая и... Като се разраснем и си купим апартамент, застримва, ще крещиме колкото искаме, но все пак е 1 часа, имаме милост нашите съседи. Виктор успя да влезе на локейшн. World Edit отново с изключително добра игра с АВП-то. Да, мога да го попитам за някой друг урок. Би било полезно. Бъбъл успя да флашне World Edit, но не се възползва. Никакъв шанс. Доста доминация от страна на Flipside този рунд, на малка. Ясно 7. Заплетен рунд за рунд. Заплетен матч по-скоро. Аз вече не знам какво говоря. Ефраг са еко. Много ще го играят бавно. Винаги тактиката, между другото, поне от нашия опит, ръшваш малка до откат, защото опонента се си мисли, че няма да повториш този тъп начин да ръшваш малка, но повтарянето понякога води до положителни резултати. Ефраг биват убивани един по един, което е очаквано до някъде. Без загуба, макар и Бондик да остана на 8 кръв. 7 на 7, последен рунд. Аз сега се замислих, защо не си вземах в началото на вечерта една бира? 2 бири. Изпи достатъчно преди да приберем, така че... Не ти се полагат повече. Си? Но ако те пита някой, ще каже, че не си пил бира от 4 години, така че... Но компренде. Не се издавай. Бъбъл налазва в момента през смолка, Дримър пада на дроп, успя да убие. Буснатия беше посрещнат. Маркел ги забави с едно инсендри. Да видим обаче Бъбъл дали ще успее да убие. Не. Маркелов го видя, опитва се да го клъчне. Все още бавят. Виктор отива към голяма през тъмно. Накъла и Дримър чакат.
Байлидър е някъде на Хикс, да. Убива, но Блейд преждевременно ръшват дропа. До някъде се получи добър фейк, въпреки че убийствата не са в тяхна полза. Умиранията за сметка на това са в тяхна полза. 8 на 7. 8 на 7 в полза на Flipside. Те пак те са избрали тази карта. Инфрак се противопоставя доколкото могат. Илиан дразни. Тъм отворя още линка, но след малко ще го направя. Те пак нямам компютър за 5000 лева. Бразвам свободно. По 20 неща едновременно. Да, аз ползвам 2 лаптопа и моят компютър в момента, така че... Вече сетих за коя снимка става въпрос. Би трябвало да има доста уронки. Стела, Туборг. Стела, Туборг. Ага, да, това е другата снимка, добре. It counts. Team Switch, хайде Team Switch. 1 часа, момчета. По-сериозно малко. Те в момента изкарват пари и ние да му мислиме които. Да, работим за слава, чет слава. За удоволствие по-скоро. Все пак има 60 вюъра в един продължител, което за мен лично е доста изненадващо. Благодарим за присъствието. За първи път след доста дълго затишие, между другото. Да. Редовните ни зрители се преместиха да гледат BTV референдума на Слави. Това ще прави държавата. Да, но виж, редовните ни зрители успяха да съберат цели 643 хиляди. Нататък сгорех, какво беше? Не, 672 400... Да, личности. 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 Чат между другото на Twitch нещо ми се прецака, ще рефрешнеме, да видим Шара. О, Маркелов. Каза малко глок. Буснали с Spy Leader между другото. Да. 2 в 3. Влязаха на малка, ще плантнат, което е зле. За Ефрак. Ретейка да видим как ще се развие. Доста странно USP Royal Blue. Прилича ми на някакво лего. Доста неестествено седи. О, слабо. Да, Бондинг успя да... Слабо. 1 в 1. World Edit. Брата на World Spawn. Да видим. О, той е чак в конюшня. Няма и кит на къла. Браво се пак успя да го бие, но... Поне малко парички. Да има. Браво парче пица. Джепара. Девет на 7. Положението е сложно. Освен ако... Не, няма да има форс бай, следващия рунд ще купат. Така че още един рунд вероятно ще отиде в полза на Flipside. Бърз рунд може би от страна на Flipside. Spy Leader да видим дали ще набие. Късо с CZ. Едва ли ще посмее. Бъде доста бързо. Хвърлен по гръб. Джон Сина. Е някакво надлъгване, някой да се продаде, нещо да сбърка, ама... Оп, чуха го. И глава. Еми... Нормално. Бъбъл успява да убие World Edit. Маркелов падна на дроп в това време. Йеп. О, Дримър с много добра глава. Абонаменти...
One pound fish. Very, very cheap. Логично, пазим оръжия. Is the champ there? Им Дримър дали ще успее да фане някой, ако въобще някой отиде в тяхната база. Каза one shot kill. Дали ще има втори, но probably not. Всъщност може. Шкара отива на там. Да видим. Дримър е изгубил позиция. Оп, видях се. Отказва. Няма да рискува, има все пак малък армор. Да, няма смисъл. Ако беше задържал позицията, може би щеше да има шанс, но... Какво да правиш? 10 на 7. As you can see. Is the champ there? Тъй. Шуми Марица в момента надълго. И един калашник с придружен на 2 дигъла и 2 5-7. Виктор качен на дърво, нареждат се за излизане. Къде ми е деветчицата, бе? Ето е деветката. Виктор излиза. Излизат пред Виктор, не успя да убие нито един. Правилният ник е Виктор влиза. Дримър даде Той пак. винаги влиза. Браво. Още един Браво. фраг на Дримър. Destiny! Опита се да натисне. Това е вражеското Destiny. Сега да видим дали ще има красива главичка от страна на Word Edit, единичка. По-скоро той ще вземе главичка. Нека бъдем националисти. Just for a minute. Айде де. Пикабу. I can see you. Еми... Държа докато че ли да свърши времето. Според мен ще плантне, но да. Опита се да го направи в последния момент. Успя да убие... Да. Пали дърно на къла. Приключи неговото приключение в последните секунди на рунда. 10 на 8. Yes, yet now, пазар са... Разбираемо е фраг. Флипсайд са... нещо смешано. Смешана скара. Но Word Edit пробива към тъмно. Двама човека са късо на дроп. Спай лидер и на къла. 3 човека към тъмно, а са оставили само Вактор. Vectorin Vacation. Доста хора, между другото, в началото го приличаваха на руската мафия. Доста внушителен вид има Виктор. А Бъбъл беше... В галерите по-руски. И той от тази част. Една глава за руската мафия. Мята Инсендри. Коктейл Молотов. Incendiary out. Да видим Виктор още един флик. Нямаше фликшот по Word Edit. World Edit замества Маркел в последните позиции. Да, и с дезърчето. Единички. Зин. Dreamer и Spy. Защо просто не отият на малка... Да, тя бомбата... Всъщност къде е бомбата? Бомбата е на кола. Да предна дясна гума. По-дясно или по-дясно? Оп. О, браво на Dreamer. Успяха все пак да плантнат отбора на Flipside. Гарантират си QNTU.
И огъня беше добре метнат между бомбата, точно гореше. За да може спокойно да си дефюзне човека. Кинтю? Кай. Пълнат сметката. 10-9. Ефрак се връщат в резултата и в матча и всичко, което си искате. Да видим как ще продължи тази серия. Отново странен пазар от страна на Flipside. Два дигала, т.е. един дигал и тек с два галила и един калашник. Двама отиват към тъмно. И играят по хикс останалите, като шарата е малка, чака за нагъл да се подаде и да види дропа какво става. Нашите търпеливо си седят на позициите и чакат, което е реда на нещата. Да видим дали Бълъл ще въвиди Word Edit. Не издържа. Успяха като че ли да ги фейкнат с този огън от дроп. Ами все пак ще излязат и ще ходят, ще играят за голяма. Но Spy Leader каза не. No. Spy Leader продължава. 3 убийства. Едно в 4. Ето сега World Edit отново е last. О, найс хедшот. Pop-up flash. Да видим дали ще успее да убие още някой. Не. 10 на 10. Като че ли са си извадили някои полуки? Ами, все пак да не забравяме, че това е групова фаза и малко или много имат значение. Поне според мен. Онлайн. Да не намесваме тези неща. Няма да ни стигне времето да ги изкоментираме, но да речем. Онлайн бойците понякога имат своето предимство. Говорим за Flipside, момчета, не си помислите нещо. Те пак сме националисти. Бавно подаване на Хикс. Бъбъл не даде шанс. Прибра се. Да видим, може би глава? Word? Не, няма. В това време Маркелов е излезъл с Глок. Глок се опитва да се бие на кокошарник. Дример му трябваха малко повече патрони за да го бият, но в крайна сметка... World Edit е новия Маркелов. Това вече за мен е официално. На почивката се смениха. Да. Даре капитанската лента. Или космодиска по-скоро. Между другото, допреди малко бях зелен. Къде си бил зелен? Къде мога да съм зелен? Не знам за какво говориш. Чакай да се сложим off-work. Така. Малко колегиални шегички, да ни обръщате внимание. Работим на едно място. Върху себе си предимно. Да. С доброто на Enterprise. Да, имаме фитнес салон, може да заповядате. Да. Упражнява се по обяд с чабатки. Да. 11 в рунда за Ефрак. Да видим как ще се развият. Виктор късо на Хикса, да видим, опитаха се да го флашнат, беше предвидливо, гледаше към тухличките, които Spy Leader е зидал толкова старателно. Да. Маркелов е паднал от дроп. Но спайката е стрел плюс 2, не е стрел къвъл. Да не бъркаме картите. На къла, докато презарежда, 4 в 2 може би трябва да запазят този рунд. Ами ще видим. Би било логично да го направят по принцип.
всъщност имат пари, могат да се позволят. Вече това е малко нелогично. Добре. Добре. Здравият разум надделя над желанието за изява и ново фрак клипче вкачено в Relative.org или на страницата ни Headshot BG. Да, Точка. точка. Не иска да блести в нашия стрим. Прощаваме му. Другия път. Кастрите да направят фен митинг в Мюнхен. Много е скъп найема в Мюнхен. 2500 евро за апартаментите, които ние имаме нашите нужди. Все пак това ни е само хоби. Снимаме няколко продуцентски къщи, имаме за порнофилми, така че... Да, финансите са ограничени в момента. Но ще го имах предвид. Someday. Като си вземе и апартамент. Пай лидери Dreamer играят агресивно по лонг, не успяват да убият. Успяха да трейднат. Успяха да трейднат все пак. 3 в 3. Да. Това напечена ситуация, уважаеми зрители. Толкова напечена, че се мятат смокове да се погаси пожара. Да, даже самия бъбъл, който е on fire, гореше за момент. Не успя да даде единичка бъбъл. Маркелов в момента гледа през стената на къла. Не казвам нищо. 50 euros. Ла-ла-ла-ла. Доста се успокоиха страстите, как се бяха забързали всички. Изпокриха се. Маркелов успя да убие бъбъл, видя къде е на къла. Веднага беше пресрещнат от Блейд, не му даваха възможност да се скрие. Сега Виктор да видиме. Браво на Виктор. Nice try, man. Nice try. 12 на 11 за Fliptide. И може би еко за... Да, нещо подобно на пазар. За Ефрак. 2 МК 357 5 седмички. Това звучи странно. Виктор не именувал ли си 5-7, а не. Жалко. Не успя да вземем 30 кръв на Маркелов с тази граната. Пай лидерът с доста ефтин скин. Не знам как го е допуснал. Дали 4 цента струва този Urban, може си го закупите. Между другото, скоро мога да правим giveaway на някакъв скин. Има достатъчно желащи за това нещо. Нашите скинове почват момчета от 1 цент нагоре. Максимална цена 10 цента. Не подценявай моя инвентар, ако обичаш. Все пак. Съм доста добър в бетинга и... Пърчат хайпербистове. И ги имам в излишък, не е друго. Хайпербист до хайпербист до хайпербист. Да. Това не значи да ми скамвате профила, но все пак да знаете. Не знам дали има агенти на тази професия в Twitch, но... Да, ще предстои да разбера. И така, ретейк. Тук както се казваше в... ми чакаме да свърши рундата. Да. И то ще е в полза на фраг. Ооо, Шар какво направи? Ами, Два много красиви фрага от страна на Шара. В Cartoon Network Dexter Laboratory, когато Диди направеше нещо глупаво, имаше Диди Дъмп! Диди Дъмп! What this button do? Didi no. Да.
Диди дъм! И току-що така, не ми скамвайте профила, аз имам много хайпербист, там пета. Диди дъм! Трябва да го замеш с Пешко. Между трябва да си измисля нов ник. Този е вече на колко години. Помним ли колко години? 2005-2006. Старост не Спай ли радва. да видим сега дали ще спре да фане Блейд, който е на каше? По ярда. Не каза резултата, че е равен. Понеже хората не го виждат, трябва да информираме. Този така. Те хората, ако имат по-голям диоптер от мен, може и да не го виждат, ама и я го виждам, че е 12 на 12. Word Edit в момента чака да набие някой от конекторче, но няма. Кой? Оп, да видим дали сега в момента ще хване Bubble. Не успя да го хване. Плащнаха малка. Оп. Spy Leader 2 бързи убийства с Фамас. Good job, Spy. Накъла, Word Edit. Успя да го убие Виктор. Ами ако слушате, може и да се разделят някои. Но това е само ако слушате. Това ще видим в следващите стримове. Тъй че, follow the stream и тъй. И кутии ще намерим, няма проблем. Те кутии да искаш. Да. Контейнери. Сандъци. Мале така- двата ножа. Но ще я кажа за чалгата му. Което ми напомня, че имахме един хайлайт на Миленко, който беше с песен на Кати. Между другото, така трябва да сложим някакъв таргет. Според мен трябва да почнем някакъв хайпербист, че е прекалено. Хайпербист при 500 вюера. И не само вюера, 500... Сабскрайбър. Далеч съм още от тия фантазии. Но да. It all depends on you. Lovely viewers. Има ли зрители, всичко ще се направи. Няма ли зрители? Да. Hyperbait ще си го ползвам. Цигански работи. Ти не се прави, защото... Не, той Ники първи ще който ще напише Рафал, аз съм сигурен. Но това на НСО-то ли е? Да. Значи няма обръщам внимание. Шар успя да убие Дримър. Да, смокваме дропа. Смоква, Спайлидър погледна какво се случва, не успяха даже и демидж да му направят. Видим как ще развие. За сега, що годе бива в полза на Ефрак. Спайката продължава. Звинкево. Представи си скин на Винкел да стреля. Дали ще е интересно? Специално на Ники, за да го задържиме като зрител, ще му платиме един месец ветеран в генералите. Той си може 90 дни, не го мисли. Абониран до живот. Ирус. Милен. 14 на 12. Милен. Кажи здрасти на Милен, бе. From the other side. Не, Милен, ти трябва да пееш from the kitchen side. Това е твоето признание. Защо from the other side си е пак много правилно, от другата страна на ресторанта. Да. Маха от малкото прозорче, където хората взимат киниите, което той е приготвил с много любов. Между другото, няколко прасенци има, дето ги прави всяка година направо. Не знам, аз нищо не съм ял от него или... Не, всъщност, да, не съм. Готвеше преди, но... Падат на дроп в момента играчите на Flipside. Шегички.
Хе-хе. 13 на 12 все пак матч коментираме. Стига с толкова интернал. Дояда ми се. Ами да, ще изчакаш до утре на обяд. Рунд за фраг 15, матч пойнт. Близко са до затваряне на втората карта. Така, пазар са... Между другото, на всички, които гледат, могат да отидат да гледат, има една Африка ТВ, стримват корейци как ядат. Наистина ще останете изумени. 12 кила храна го нямат за нищо. Да. Нямат проблеми с това количество. Разни такива сдръпнати очи. No Asian homo. И какво ще правят Flipside като за евентуално последен рунд? Бавно пристъпват. Сам на там Блейд излезе на мид. Много лошо не успяха да тренят като хората, играчите на Ефрак. Запалиха тераска. Да видим, Накъла успя да убие бомбата, която преминава. Двама човека в момента от играчите на Flipside отиват на локейшн. Ето, ако Молотов огъня беше влязъл в тераска, Накъла нямаше да убие бомбата, но... Спайлейдър го чуха отдалеко. Как беше се забързал? 10-20, 10-20, 10-20. На Кладримър... Да, маршрутка май вече няма, между другото. То скоро метро ще има. И да имаше обсолетнат. Това сега в кой регион на България да те прата? В кой регион на България да те прата с обсолетнат? Може би в Англия или някъде там. Некъде там, по средата. (15-13). Има драма, уважаеми зрители. Не по много обичаше драмата. Както и аз също. Не знам колко от вас знаят кой е Непо, но това е един виден. Ма кой Непо, защото има двама Непо. Непо. Inner Fire Непо. Големия Непо. C-Strike.Head Непо. Да. Това е доста old school. Не знам дали някой го помни. Тъй като вече аудиторията е доста по-млада. Не знае за славните години на 1.5 и 1.6. Но затова мога да пускаме филмчета, за да им припомним. Ти пък кога си играл 1.5, бе? Играл съм в Масаките. Смокват прозорец в момента, падат от дропа. Трима от играчите най-вероятно на Flipside ще паднат през дропа. Шар запали дърво. През това време Спайлидър ги чака да се подадат. Спайлидър пропуска с АВП-то, може би втори шанс. Накъла беше флашнат и... Втори пропуск на Спайлидър. Виждате в момента ХСВГ Пешко с АВП. ХСВГ Пешко щеше да убие поне един. Нищо, че играе на 50 FPS. С лява ръка инвърт маус. Да. Си. Значи инвърт мауса не е истина, но лявата ръка е истина. И на някои хора им става доста гадно. Коби Милен, когато бъдат убити от човек с лява ръка. Но такъв е живота. И левите ръки имат скил. Само CS ли играеш с лява ръка? Ами не, всеки FPS игра с лява ръка. Mm-hmm. И генералите им играят с лява ръка. Да. Добре. И... на тъмно
И каква поредна така дълга среща за последно. Значи Бъбъл трябва да убие поне трима от останалите трима. Четирима. Първи. Не успя да убие втори. И да, стана почти обратното на твоето. Дримър успя се пак да убие Маркелов. Видим. Доспички ще има ли доспички? Заобикалят го, между другото, Дримър. Не успяха да му набият директно глава. Овертайм. God damn it. Да. Еми, ще ни изтраят още малко. О, да, стим си вземам биричка от ходилник. Извинявам се. Да, Горки едвам говори вече, така че... Налага се. Supplies. Ами, матчът се развива що годе добре на фона на миналия път, когато Flipside и Efrag играха миналата седмица, където Efrag бяха сгазени буквално от Flipside, където резултатът беше 16-4 полза на украинците. Очакваме началото на доспичките, които често казвам не знам по колко рунда са, но ще разберем всеки момент. It's me. I was wondering after all these years. Ултва на дъспите, че е пари бол. Само трябва да знаеш как да ги употребиш. Вие Даскал нямате ли? Еми нямаме. Ние вече сме... Ние сме в училището на живота. Да. Бих искал, но... Жал. Да видим Виктор дали ще успее да трейдне. Успява да убие Бондик. Уърт Едит. Лазът Блейд го налази от стълби. Спай през смолка. Пак любимо негово действие. 2 сенс. Няма как да се обърне. Да. Макар че принципно той играе с доста бърза мишка. Почти колкото моят сенс. По-сенс, трябва да съм честен, трябва сигурно бюро километър и половина, за да се обърнеш напълно, но да. Кое както може. Маркел с убийство, поваля Дримър и на къла е оставен някъде на малка да пази емка. Търси някой, който да го чака, но такъв наблизо няма. Маркел си стреля някъде до ръката на Дримър или не. Не знам чий труп е това. Също не знам и ППЧ дали ви показа този произвол. По практика, по принципно трябва да се следи последния останал от противникови отбор или от нашите хора. Ага. Това ли пише в гайда да, на в най-добрия Twitch пише, кастър да. на планетата? В Twitch. Мгм. Да, Рахимчо... Менюла? Да, на Рахим следвам. Ма, трябва да следваме Янчо Сада, според мен. Най-успешният български кастър. Така че... Не гледаш на правилното място, моето момче. Българска телевизия и български новинарчета не следа. Добре.
Между другото, мога да четете моята българска статия там, на сайта. Долу в Twitch, линк, цък. Още не съм я написал, но тия дни. Ами долу в Twitch все още нямаме линк към сайта, но... Какво прави? Модератор. Еми да, неорганизирана работа. Инсендри в момента на дропа, Маркилов, граната, флаш и пада да видим дали ще успее да убие Накъла. Накъла е застанал за търба. Търба. Или Винкел. Първото един отново с АВП убийство. Бондик и той поваля Бъбъл и компания. И Виктор остава самичък. Между другото, трябва да му се признае на Янчо, че този ден събра 5000 зрителя на ESL Cast. Наистина. Музиката, която беше пуснал, беше изключително добра. Да, и всички американци се наслаждаваха на Между другото, да, между другото има два сабскрайбера за по $7. Да, които настояваха да изразят своята признателност към неговия американски кат. Но понякога и това носи дивиденти. Намерих недостатък на моето решение да си взема бира. И то е? Вземах си само една. И capacity planning, моето момче. Липсва. Не си готов за новото предизвикателство. Ще си поръчам на Iron Mounting. Да, 17 на 15. 17 на 15, отново Efrax с техния така буст, иновативен може да се каже, защото мисля, че бяха първите, които направиха този буст, поне на така на по-компетитив сцена. Може. Не беше Олафмайстер, междувременно Маркелов паднал в дроп много неочаквано. Да. Изненада. Дримър го запалиха, няма какво да направи. Маркелов с трето убийство. Трипъл кил. Не знам защо в момента Бъбъл се опитват да... Квадра? Искаме квадра. Ето го. Квадра кил, но огъня си. Огъня. Резултатът се беше бъгнал при мен. Не се е бъгнал. 18-15. Еми, една на една карти, май. Не. Не. Не ги отписвай. Те пак имаше наскоро един резултат от сорта на 40 и нещо на... Знам колко беше. Но матчът беше почнал в 8 вечерта и доспите си играеха до 12 през нощта. Така че сега е 1:30. Право му ходим на работа после, между другото. Си? Да. Добър тайминг ще стане. Какво се случва по картата? Спайлер с много хубава глава на... Също бондик на мидъл. Падат на дропа в момента Дримър и Накъла, като че ли успяха да чуят... World Edit пази дългата площадка. Доста добър рефлекс извади за дропа. Успя да убие и Дримър. Накъла обаче прекрати тази серия. Спайката, да ще взема АВП-то. Еде спайка. Вземи АВП-то. Не иска. А този специално калашник не намирам нищо интересно в него, освен че е едно камено почти към оригинала. Явно е някакъв мафиотки с явните инициали, които има. Спайка, АВП-то, спайка. Между другото, докато чакаме да почне следващия рунд, замислих си, че всъщност capacity,
планинга ми беше грешен, защото не си вземах крем карамел. Това вече... Това е... Не искам да го коментирам. Да. Правете си изводите, уважаеми зрители. От комбинациите и още часовата зона на консумацията на този крем карамел. Спай дупчи на Хикс. Надеждата да убие някой. Да видим дали Блейд ще успее да хване пробиващия на Калуей Дримър. Леко лакче. Само при теб беше лакчето. Ники нямаше как да не коментира тази твоя изява. Чакай после още. Бъбъл се колебае за дропа. Спайс убийство. Бъбъл все пак реши да падне. Да видим дали ще събере Маркел го чу. Или не го чу. Бъбъл трябва да тича. Ако иска нещо да направи. Той е мъртъв. Да. Часовете си казват своето. Това, което ми прави впечатление, че... Имат респект от Lord Edit. Човека не е като да не ги убива доста успешно с АВП-то. Dreamer на 10 кръв е все пак. Издаде се. Шанс. И това е рунд за Flipside. И това е край на драмата за тази вечер. Една на една карти. Отборите поделят по една точка. От формата на този турнир няма трета карта. И може би лека нощ. И до утре, евентуално. Или до петък. Да анонснем следващите матчове, които ще бъдат предавани. Thanks for watching, как се казва, и благодарим за вниманието. Gute Nacht, защото трябва само този език не сме употребявали. Tschüss, auf Wiedersehen. Ist das richtige Tempo? Ja. Лека нощ на всички. Лека и чао.